Здравейте, приятели! Ето и на 6-я кладенец в село Смирненски излезе вода. Доста силен кладенец, много вода. Ето помпата ни сварва да го източи. Много вода стои в село. Ето ще покажа пак каква рекичка стана. Ето водата къде отиде чак на другата улица. Ето чакъла дойде, сега ще го довършим. Тръбите са готови. Кладенеца стана 12 метра и нещо. На 9 и нещо излезе вода, към 3 метра има воден сток. Вижда ли се, не се вижда, сигурно много слънце има. Да, приключваме го днеска и отиваме на 7-я кладенец. Благодаря. Ако има някакви въпроси относно кладенците, може да ги задавате. Или да пишете, или да звъните. Благодаря. Ако има някакви въпроси, питайте.